Здравейте и добре дошли в следващото видео. Днес ще говорим за препарата Тремблон. Трябва да го употребявате, моя личен опит с него, мнението ми за него като цяло и всякаква информация, която може да ви е полезна и да ви помогне да премислите дали да приемате този препарат. Така, моя личен опит с Тремблон е. За първи път го приех през 2018 година, когато се готвих за националите в Австрия, където излязох на мъже и на юноши и на младежи и спечелих и двете категории. При мъжете беше до 85 кг, при младежите беше до 80 кг. Съответно, успях да извоювам купата и на двете места. Тогава, като го приех за първи път, изпитах няколко сърдечни ефекта от него. Първият сърдечен ефект, който беше, имах развален сън. Наистина съня ми не беше добре. За първи път взем този препарат и се сещам, че се будех постоянно да ходя до туалетна, не се наспивах както трябва, не беше наред цялата работа с съня ми. Вторият сърдечен ефект, който изпитах бях нервен. По принцип, Тремблона има този сърдечен ефект. Ако сте нервна персона и ако ти си нервен като човек и си ядосан постоянно и нещо се изнервяш бързо, ще засили ефекта. Аз по принцип съм спокоен човек и не съм нервак, но понеже го вземах за първи път, явно ми повлия по подобен начин и да. Но от тогава нататък, това беше само първата година, от тогава нататък вече не ми е виляло по подобен начин. Друг сърдечен ефект, който изпитах от него е покачен либидо по-точно или по-точно да кажа желание за секс. Адски много ми се правеше секс, когато бях на Тремблон. И до ден днешен е така, когато съм на Тремблон, направо да. Това е друг сърдечен ефект, който разбира се всеки е различен като човек. Не всеки може да го изпита по този начин, но в случая при мен аз го изпитвам и на мен ми влияе по този начин. Това е адски силен андрогенен стероид и като цяло има много сърдечни ефекти. Първият сърдечен ефект е сърдечно-съдови проблеми може да ти създаде. Намаля ниския, намаля и лошия холестерол, което не е добре и в някои хора могат да получат, да останат с този нисък холестерол и веднага трябва да се оправи това нещо. Като при мен аз лично съм нямал този сърдечен ефект, слава на Бога, съм окей от към тази гледна точка. Това е проблем, за който трябва да се внимава, трябва да се пускате кръвни изследвания, да следите как ви е холестерола, когато приемате този препарат. Втори ефект. Тренков. Тренкашница. Това е доста известен сърдечен ефект. Тренкашница се нарича и това е момента, в който си забиете иглата и си вкарвате препарата. Може да получите кашлица. Може и да е жестока кашлица. Може да ви държи с до 20-30 минути кашлица, брутална. В случая мой никога съм нямал трен кашлица и този страничен ефект не го хващам поради някаква причина, не обяснима, просто всеки човек е индивидуален и да, общо взето при мен е нямал този проблем с трен кашлицата. Мисля, че това може би го имал един път и беше първият път като го вземах и беше съвсем леко, нещо от сорта на 1-2 минутки и не беше много силна, но това беше. Друг сърдечен ефект, понеже както казах е силно андрогенен, зависи как сте генетически с кожата, с косата. Има хора, които има естествено проучвания, хора, които оплешивяват от него препарат, има хора, които получават акне от него препарат, дори в малки дози, ако сте чувствителни към... Ако организмът ви е чувствителен към тези неща, вие ще получите сърдечните ефекти. В моя случай, акне може би съм получавал, но съвсем малко, защото има много страшни акнета. Аз по принцип съм си с гадна кожа, не си харесвам особено кожата. Имам пъпчици и каквото и да вземам, винаги получавам някакви пъпчици, които се изчистват накрая преди състезанието ми. Предположение, защото ми пада body fat и поради някаква причина се изчиствам от акне. Но да, това е друг сърдечен ефект, за който трябва да гледате и естествено hair loss, оплешивяване. Случая мой. Пак, при мен всичките дядовци назад, баща ми и така нататък, всичките са плешиви. Баща ми още не е плешив, но почна, може би ще става, в скоро време предполагам.
но дядо ми е бил плешив, другия ми дядо беше плешив, прадядо ми беше плешив, всички бяха плешиви. При мен не ме е хванал още. И косата ми е много, много гъста и нямам нито един признак, че някога ще оплешивея, така ми казва фризьора, защото той се разбира човека и ми вижда косата каква ми е, много ми е гъста и общо взето това е друг сенечен ефект, който може да получите. В моят случай го нямам. Но ако сте, пак казвам, всеки е различен организъм, различно тяло и реагира различно на тези неща. И да. Така, друг сенечен ефект. Тремболона не е естрогенен препарат. Той не може да вдигне вашия естроген, но може да вдигне вашия пролактин и оттам да ви се качи прогестерона и оттам да получите гинекомастия. Да, това е другия сенечен ефект, гинекомастия. Който не знае какво е гинекомастия, това е масна тъка, която се образува на зърната и много културисти го имат, след което естествено се оперират, защото е грозно на сцената, вземат точки за гинекомастия и като цяло не е приятно да видиш мъжка гърда, която стои с женско зърно, женска цеца. Така че това е друг сенечен ефект, който може да получиш от тремболона. Естествено нивата на прогестерон могат да се контролират. Имате лекарства като тамоксифен, имате и други лекарства, и Достинекс, има други лекарства, които могат да контролират тези неща. И специално на мен би се е дигал, тръгвал ми гинекомастия, но веднага съм я изконтролирал. В случая тогава вземах тамоксифен, повече тамоксифен и тамоксифена ме оправи до някаква степен и в момента са ми чисти зърната. Изпитвах болка преди в зърната. В офсизъна ми изпитвах всъщност болка, защото, както казах, не само тремболона, има и други препарати, от които може да получите гинекомастия. В моя случай съм се разминал, защото съм вземал мерки в точния момент, но ако го оставите, като нищо може да получите гинекомастия и трябва да се оперирате. Операцията ни е приятна. Познавам колеги и хора, които са се оперирали, просто остава и белег, защо да го правите? Нали, ако един път се оперираш от гинекомастия и се махне тая масна тъка, втори път не може да се появи, но все пак не е нужно да се стига до там, предположение, че може да се защитите по някакъв начин с лекарства от това нещо и, не ви, и тези лекарства нямат никакви, нали, такива странични ефекти, които да нарушат здравето ви. Вие не стига, че вземате стероиди, да се стряскате от някакви лекарства. Друг сенечен ефект. Проблеми с бъбреците. Чета понеже само доказателства, не чета всяка статия, която е сложена в интернет. Така много хора правят и стават големи обърквания и задават тъпи въпроси. Предположение, че има много неверна информация в интернет и във всеки сайт пише различно. Никога не мога да кажеш кое е правилно, кое не. Може да кажеш само кое е правилно, като четеш science-based страници. И доказателства, има научни страници, откъдето аз си черпя информацията за тези неща. Друг сенечен ефект, който го има, е не само тремболона, но много стероиди го имат като цялото сенечен ефект. И то е да повишава нивата на креатинин. Има изследвания, където човек е останал с даден човек е останал с кидни инжери, с по-точно бъбречна недостатъчност. При покачване на нивата на креатинин. Да, общо взето, нямал съм проблеми с бъбреците и нямам много мнение по въпроса, но искам да го вметна там, че го има като страничен ефект и това нещо, защото има хора, които са с малко по-чувствителни бъбреци, малко по-лесно им се вдигат нивата на креатинин и така нататък. При мен винаги са стояли в умерено количество нивата на креатинин и обзор съм нямал никакви проблеми с това нещо. Та, последните години, след като съм използвал тремболон, съм вземал не повече от 200 мг на седмица. Това са две ампули. Не съветвам да се вземат много големи дози от него, защото наистина мачка. И аз лично над 300 мг не мисля, че ще вдигна на този етап. Предположение, че още съм аматьор и в момента съм на 200 мг тремболон. И общо взето това е нормална доза. Не искам да предозирам специално с този препарат.
Естествено, някои хора получават страничните ефекти, могат да ги получат от една ампулка, от половина ампулка, от 50, от 100 мг, няма значение. Ако си чувствителен към тези неща, ще ги получиш. Да, аз за мое щастие в мен нямам никакви срещни ефекти и през последните години, когато съм го употребявал, нямам нарушен сън, съня ми е окей, някои хора не могат да спят от него, но защото много атакува централната нервна система и по този начин имат и проблеми с съня и така нататък. Но пак казвам, аз това, че при мен не действат по този начин нещата, не означава, че и при тебе няма да подействат. Така че си имай глава на раменете, имай си едно на ум, че тренбулон наистина е силен препарат и един от най-злоупотребяваните в бодибилдинг индустрията и трябва да се внимава много с това нещо, когато се взема, защото е наистина опасно и може да бъде опасно, ако бъде в по-големи дози, естествено. Имай глава на раменете и бъди умен за тези неща. И това е общо взето, дори ако не се състезаваш, не ти препоръчвам да вземаш това нещо. Нали? Ако искаш да вземаш толкова нещо, вземи тестостерон, вземи нещо по-леко. Но ако не се състезаваш, нямаш състезателни цели и амбиции, по-добре е стой далеч от този препарат, не ти трябва. Да, това е общо взето за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още подобни видеа за други стероиди, които съм употребявал и моят личен опит с тях, коментар оставете отдолу, харесайте клипа, споделете с приятели, защото е много важно да споделите тази информация с приятели, които мислят да го вземат или им е хрумвало да го вземат, или го вземат и не знаят какво правят. Нека изгледат този клип и имат една идея повече знания за този препарат. И да си преценят тогава дали искат да го вземат или дали искат да го спрат, ако го вземат, защото не е шега работа. Благодаря ви за гледането, ще се видим скоро пак!